Здравейте, хора, аз съм Алекс и днес ще снимам, дегустирам, го виждате още, Big Ranch руска лапша. Да почваме. Чайте, че аз се виждам пък. Даже много вкусно. Аз сложих и люто. Трябва помня сега да пием. Колко дам на това? Тук ще се покаже колко давам оценка на това. Много даже добре така. Много вкусно. Не съм много вкусно. Big Ranch руска лапша. Добре, хора, ако ви хареса това видеоклипче, моля поставите лайк, абонирайте се за канал Лами, споделете видеоклипа, ако искате, и напишете коментар. За мен това нещо много ще ме зарадва. Благодаря за гледането на видеоклипа. Чао, хора!